Днес е последният ден от настоящата пленарна сесия. С няколко думи в обобщение вашата оценка за свършеното. Загубено политическо време за мен. Скандал след скандал. Сесията започна с призив за по-спокойна, да не е толкова шумна опозицията, защото имаме председателство. Опозицията беше конструктивна, не беше толкова шумна, но за учудване на цялото общество скандалите ги генерираха управляващи и техните коалиционни партньори. От скандал в скандал се влизаше. Работата беше изцяло на принципа проба-грешка. Внася се нещо, оттегля се и това не е само последния законопроект. Имаше няколко такива, си спомням. Лупинги движение. Тоест беше избран пътя на най-малкото съпротивление. Това е типично за национално-популистските партии въобще в Европа, да карат по тая линия на най-малкото съпротивление. Мисля, че ни чака гореща политическа есен. Тези скандали, не знам доколко министър-председателя ще има сила да ги потушава постоянно. Не знам и до кога ще издържат нервите на партия ГЕРБ, а интересно и докога ще издържат нервите на обществото. Тази пленарна сесия започва с скандал около ЧЕС и завърши с скандал около закона за приватизация. Тя беше маркирана за пореден път от скандали и хаотично законодателство, което остава тежки съмнения за лобизъм. Положителна е моята оценка. Мисля, че това беше напрегната, интензивна законодателна парламентарна сесия. През това време Комисията по правни въпроси е обсъдила 30 законопроекта и ги е приела и ги е предложила на пленарна зала. Между тях са Закона за съдебната власт, Административно-процесуалния кодекс и ЗОП. Като най-тежка и обемна беше работата по административно-процесуалния кодекс, по който работихме от стартирането на 44-то Народно събрание и се правят съществени промени, каквито през последните 10 години, т.е. през времето на действие на този кодекс, не са се случвали толкова съществени и обхватни промени. Мислиме, че това ще доведе до подобряване на разпределението на делата и разтвореността на административните съдии. В тая посока сме работили. Работихме добре с новия Висш съдебен съвет, с Министерство на правосъдието, както и с всички други институции. Ние от Воля приключваме с самочувствие и с достоинство този сезон, защото имахме многократно случаи, в които показахме отново, че сме различни в Народното събрание и продължаваме да градим образа и имиджа на политика, който българското общество очаква, професионалисти, а не скандалджии, а хора, които гледат отговорно на поверената ни отговорност. Всъщност живота е съдбата на народа, защото тя се определя от законите в държавата. Опрекваме колегите обаче, че в крайна сметка нашата работа на всички тук в Народното събрание се оценява най-вече от това какво българина има в джоба си. В този сезон не смятам, че Народното събрание успя да повиши стандарта на българина като цяло. А какви са вашите очаквания за работата на депутатите от наесен? От самото начало ние искаме прагматизъм, бързи действия, държим на действията и на решенията. Надяваме се, че всички ще си починат добре и на есен ще видим наистина не това мудно скандалджийско поведение, а бързи реакции, действия. И хората с увреждания очакват това от нас, а и цялата българска общественост. Цялостни промени, нови, съвсем нови закони бяха малко. Мога да спомена от наша страна закона за академичния състав, който аз съм го изработил, но той беше внесен заедно с подписите на ГЕРБ. Те се присъединиха колегите и мина и влезе в сила. Иначе ние имаме 24 внесени промени в законодателството, всевъзможни такива допълнения, изменения и прочее, в почти всички сектори, почти всички сфери.
Няма впечатляващо нещо, което да мога да ви кажа, но усъвършенстването законодателство също е, може би, по-важно от новото законодателство. Мисля, че парламентът работи доста интензивно. Госпожа Нинова, която искаше да няма ваканция, и каза както тогава, аз съм работещ депутат и съм в две комисии и съм така работя. От понеделник до събота работа е парламентарна работа. Затова, ако вие смятате, че не сте работили достатъчно и искате да останете работа, това ще е ваш въпрос. Не е лош резултат от това. Като оставим всички тези парламентарни битки, които винаги се случват, опозицията срещу властта, понякога безпринципно и така нататък, но не е и самата страна не бърви зле, защото икономиката расте. Общо взето, ако питате лично мен, моята философия, пороците в системата си остават. Те не могат да се поправят. Те трябва да се смени системата. Системата трудно може да бъде сменена само в България. Тя системата трябва да бъде общо да се смени за Европа. Това е. Като преподавател, ако трябва да пишете оценка на депутатите за свършеното, каква ще е тя? Значи аз не съм преподавал, може би, 15 години, ма няма значение. Общо взето добър 4-4,5 може да се пише спокойно. И накрая с няколко думи, лятната ваканция, къде и как ще прекарате? Аз нямам ваканция, аз през август, когато депутатите са ваканция, аз ръководя разкопките в Писка и до сега. По закона, т.е. по правилника, имам право на академична дейност, занимавам активно с археология през свободното си време извън депутатство. Събота, неделя аз работя. До някога петък, понякога понеделник, иначе пиша книги. Две книги съм издал, докато съм народен представител. Колегите твърдят, че те са най-доброто, което съм написал. Така че нямам намерение да почивам, пък и от 13 години, както съм депутат, не съм ходил на почивка. Постоянно съм си на разкопки. Не съм успял да планирам ваканция, но приоритетно ще бъда в София. Месец август за нас е изключително натоварен с много приятни изживявания по районите. Типичният ни избирател, всяка седмица имаме конни надбягвания, народни борби, селски събори. Буквално целият ни август е запълнен с такива. Това е много, много приятно за нас, защото сме до нашия избирател, така че ще бъдем по тези места. Заповядайте и вие. Изключително с семейството си. Наистина нямам търпение да бъда с децата си и с съпруга си.